Така, здравейте хора и добре дошли отново в моят канал. Аз съм Вики и днес отново ще играем на Grow a Garden. Не съм снимала много време, защото се каня, се забравям, както и да е, няма значение. Сега снимам вече. И виждаме, че градината ми е много променена от последният път, когато играхме. Така че нека да ви разведа. Тук имаме нещо, на което не мога да произнеса името. Имаме вече две еднакви такива. И това е по-малко от другото, за голямо щастие, защото поне върху него ще мога да се качвам. Така е, добре, тук имаме картофи. И сега отиваме да видим какво има в Gear Shop-а. Тук има една минута. Добре, хубаво. Както и да е. Тук изкупуваме всичко. Тук много малко. Аре де, може ли да те изкупим? Мерси. Така, добре. Seeds. Искам в сидовете да видя какво има. Бях много лъки допреди малко. Пак. Казвам допреди малко. Сега не се знае. Но се надявам, че ще дава нещо манго. Аз мисля, че няма манго в градината ми. Ами това е добре, защото ето. Аз имам нещо инвентара. Имала съм нещо. Добре, прибираме се. Сега даже ще хода пешачката към базата. Имаме манго си, че... Не, няма манго. Да, няма манго. Така че, къде да те сложа? Мангото, между другото, тук поразчистих малко, така че ще започна да запълвам дупките тук, за да може да... Your Gear Shop has restocked. Не както мангото. Колко на... да, колко на вярно. 26 минути му трябва на това манго да порасне. Вчера бях на матч на Левски, така че гласа ми е малко по-така. Звуча малко като... не знам... Да, бе зле положението. Накратко. Аз не видях обаче не видях сидовете дали са разтокнали. Да, разтокнали са. Така че нека да видим какво има тук. Надявам се, че ще даде нещо хубаво. Не? Добре, прибираме се. Тук е гиршоп. Добре, имам късмет някакъв. Сега. Имам ананасче. Тук ще посъбирам малко, защото нищо не правя. Някой ми хареса фермичката, благодаря. Не знам защо, но просто ферма с много растения и не знам как да се оправям с всичките. Те поне не изискват поливане, защото ако изискваха поливане всичките растения, всичките ще да са мъртви. Но както и да е. Тук тези цветенца ли са, какви са ги взимаме, малко чушки. Какво взех? Чакай. Взех някаква пръчка. Не. Взела съм някакъв бамбук. Откъде се взе? Аз не помня да съм слагала бамбук, честно. Но както и да е, явно съм. Авокадо. Един преди малко ми гифна авокадо, не знам какво искаше, но просто ми гифна, аз имам, но добре, той си е решил, че просто ще ми даде някакво авокадо. Хело, извинете. Добре, както и да е. Банани имам. Накратко почти всичко едно. Тези съм спряла да ги събирам много отдавна, но нека да ги събера. Защо не? Аз не знам хората, дето са с подобно на ето тази ферма, ето там отсреща, или даже и тази ферма. Как се оправят, извинявам се. Между другото, пишете долу дали вие играете Grow a Garden. Представям си това да го казвам на някой. Да знам. 15-16 годишни. Въпреки че има и 30 годишни дети играят. Няма значение. Стивън, искам да си сел на инвентар. 1 милион мерсаж.
Ти още не си рестокнал нещата, така че се връщаме в моята гардинка. Да вземем картофите. Ако са готови. Не, готови са. Супер! Тук готово ли си? Не си. Ето тези. Имам колко манго. Не знам какво е това наистина. Но! Какво имам? Да, имам water can, който ще използвам за теб, приятел, след малко. Искам да си взема още water can-ове, за да мога да... Мале, това ако не престане да ми прави на кактус неща, смисъл кактус, право не знам. Чакай, ти какво си? Бинсток. А ти какво си? Pitcher plant. Окей, I guess. Хайде да си вземем кокосите. Хело, може да се качу. Да, мерси. И вас също. Тук са. Добре, ще се хвърля на... Или просто ще заобиколя, ще се кача ето така по нормалния начин, евентуално. Гиршопа се разтокна, ей. След малко ще отида. Гледайте си работата, след малко ще отида. Хей. Градинката ми е малко по-високо. Добре, хубаво. Сега, отивам да сел на тези, отивам при този с семената и после отивам при този с... в гиршопа, не знам как се казва точно. Нямам идея, така че да. Вау, нищо. Не, чакай, какво правя? Water can. Да, с някаква хубава праскачка. Мале, благодаря ти, игра. Така. Това видео ще е малко по-кратко, защото... Не. Така. Искам и тук да се сложа. Тук, колкото се може по-близо на моят бъдинг бънт. Имам и 3 basic. Така че нека да ги сложим. Да. И тук стана шумничко. Сега, да си сложим и всичко. Да полеем малко. Ще се смъкнеш ли на 1 час? Ще успея ли? Добре. Само да не станеш много голямо. Не се обръщай. Не се обръщай по този начин. Ще виж твоят приятел как стана. Ако и ти станеш така, аз просто съм загубена към тези растения. Защото това расте вече 5-ти ден, мисля, че. Да. Това му е 5-тия ден. И направо то е огромно просто. Час и 42 минути му остават да растеш. Аз просто му забързвам растежа, тук съм някаква. Айде по-бързо, айде расти най-накрая. Какъв ти питчер плант ли? Добре, защо имам 2 питчер планта, обаче на различни места? Какъв е смисъл? Дори мен да ме питате, аз нямам идея. Какво си ти? Хора? Това ще е палма на кокос. Аз може би ще трябва да я преместя малко, защото няма да има място, като я гледам каква е дебела. Не, всъщност. Може би е дебела колкото тази и просто я въобразявам в момента. Какво? Да, искам да видя. Искам да те ела тук. Хънгърът ти е на 0. Така че май ще трябва да те нахраня. Не ми давайте да гледам животни в Grow a Garden. Тук може. Нали, в реалния живот може. Яш. Ела.
Фьолче. Ела бе, катерица такава. Как да се казваш? Нямам идея. Пепи. И кравата Милка. Кравата Милка и Пепи. Виж, имам пайнапъл. Ела да ядеш. Къде си, бе? Добре, нищо им няма и да не ги храня и да ги храня след тая. Не бе, по-дебело е това, не си въобразявам. Има какао. Ти какао ще ядеш ли? Ехо. Оф, не мога да хода. Къде си, катерица? Здрасти. Ела. Скуръл. Ела, скуръл. Ехо. Аз се стъпнах. Ела и ананас да ти дам за десерт и си готово. Сега се оправя в живота както можеш. Аз идвам до гершопа, който се рестоква след 20 секунди. Но това ще е от видеото. Този път е по-кратко, защото не ми се прави 20 минутен клип. Чао, гайс!